С новото поколение стендове за изпитване на турбокомпресори в сервиза на Soft Electronic извършваме още по-прецизни тестове, за да гарантираме качеството на извършения ремонт и правилната настройка на вашия турбокомпресор. В зависимост от вида на турбокомпресора, при изпитването се съпоставят показателите с тези на нова турбина от налична база данни, с която Soft Electronic разполага. Първо проверяваме баланса в ядрото на турбокомпресора, за да сме сигурни, че няма проблем в въртящите се компоненти. Следва прецизна настройка на електронния или механичния актуатор, управляващ променливата геометрия или уестгейта, като изпитването се извършва при затворена, отворена и полуотворена позиция. При теста се измерва количеството въздушна маса, преминаваща през турбинното колело за единица време. Проверява се и работата на сензора за позиция на актуатора, ако е наличен такъв. В следващия тест се измерва съотношението на налягането на входящия към изходящия поток на въздушната маса в компресорната част на турбокомпресора. Финално може да се извърши обща проверка на турбокомпресора през целия работен диапазон. Получената графика на работа се съпоставя с графиката на чисто нов заводски настроен турбокомпресор. По време на цялостното изпитване се следи за теч на масло и припоява на такъв, той своевременно се отстранява и отново се преминава към тестване.